И здравейте хора, аз съм Капачката и днес ще играем на Brawl Stars и ще правим нещо доста по-различно, тъй като ще започнем една нова поредица, в която ще дигам определен бrawler на 35 ранг. Първо искам да дигнем Лили, тъй като може да забележите на колко купим е, на все пак 27 ранг, 811 и е най-близко до 35 ранг, така че ще започна с нея. Вече сме в първата игра. Няма друго Лили. Не съм сигурен дали мапа е много подходяща, но няма в момента друг, така че ще играем толкова, който има само. Трябва да играем много добре и да не умирам много, защото ако умра, губя много купи. Така че ще внимавам. Той е пиро. Добре, няма да се занимавам. Тетената Мейзи може да успее, като Честър ще убие. Тя изживее на време. Но супер малко остана, така че... Сърча. О, не. Този Сърч си е пуснал гаджета за един левел по-напред. Добре. Мале, какво направи? Не. Какво направи? Добре, поне успях да се измъкна, това е важното. Ще бягам тук. Няма много да се занимавам. Просто ще влезва на храстче и... На тия купи, между другото, е много трудно да се дигат бrawleri, защото всички се тимват, кемпят в храстите и... Като мене и сега. Тук ще се отдръпна от очите на това. Четвърто място, хора. Не губим купи, така че супер. Даже уистрик имаме. Ще имаме. Тук на значи ми помага с напълни се благодаря. Така. Няма да мога да го убия този с супер и 2 удара, така че по-скоро някой на по-малко да има. О, не, ще мога. Не, няма. Трябва да е на малко по-малко. О, например, сега. Не. Така, добре. Трето място, хора. Супер. Първата игра, трето място. Не се бутах много и спечелих. Така, дано са така и всичките други игри. Продължаваме. Така. Пак няма много да се бутам. Ако те на мен не ми се бута да е този кичи, примерно. Аз ще напълня супер тук малко. Добре, още само едно. И... бе. Така. Се махам от тук. Няма да се бутам, както казах вече. Така, тук си кемпа в храстчето аз. Също... За малко. Лили тук ще се опитам да убия. Така, напълнихме си супера и се махам тук, защото той е кити. Няма да ми се метне, защото знае, че имам гаджет. Ще спробвам да убием другата Лили. Аз знам къде е. Кичи, моля те, не мене, другата, моля те. Така пак ще се напълня супера, че. Лили, какво направи, бе? Така, тук спамим гаджета, спамим. Добре, също да ми тук.
Не, ще без това нямахме шанс тук също 11 пауъра, пакет. Добре, пак 7-8 купи, даже с мистрика. 8 купи, доста добре се. О, има тук вече и други леви. И то по-максното от мен. Митика даже. Митик ранг. Ама няма да и събутам. Той и още една има. И това също. Няма да се бутам, просто си взема кутийки. Да, те са няколко. Маля, колко лилите има в тази игра, бе? Тая Шели. Бивите на малко. Не много малко. Ме убиха. Някакъв Франк. О, не, има Франк. Франковете са пълни машини, напоследък както ги бъфнаха хора. Особено, не знам дали ви се случва в 2 франка да играете с 2 франка в игра. Те да се тимат и просто са машини, няма как да не спечелят игра. В смисъл, някакво да направиш. Някакви да по 15 000 демидж да се тимат. Това е невъзможно да оцелееш. Затова много мразя тимването. Мразя и кемпенето. Тук ще избяга малко. Не! Добре, нищо това ли не ме убива. Их, на колко малко остана. Трябваше да си пусна гаджета и ми не успях по себе. Нищо не може само по все пак. И така, хора, вече сме в 4-та игра. Тук сега няма повече да се бутам толкова там. Нали дори не знам откъде се взе. Просто ще си взема кутийките. И ще се умитам. О, тази Меки, тя е много голямо чудовище, откакто я бъфнаха. Корделиус. Между другото и Корделиус ме на мен 27 ранг, мога и него да вдигна. В някой обаче от следващите видео. Първо ще дигна Лили, след това ще дигна останалите. Така че, ако искате хора още видео от тази поредица, може да се абонирате, за да ги изпускате и да лайкнете видеото. Също така може да им пишете някакви коментари, какви видеа искате да направя за напред, може да им пишете какви чаленджи, нещо да изпълнявам. Каквото кажете, ще го направя. Тук няма да се бутам. Замина. Добре, къде са трябва да се скрия? Не! Седно място, нищо. Ох, хора, тук нямаше как да се спася, бяха ме притиснали от всяки страни. Май трябва да променя името на поредицата, не да дигам 35, а 30, защото като гледам. Няма да стане много лесно. О, има дог. И дог са много големи чудовища. Брат, откакто ги бъфат и супер сил, направо не знам какво правят. То Франк стана чудовище, как трябва да се играе с него. Мек стана чудовище. Док още отпреди си е чудовище, де. Остави него да бъфнат и направо. Или бъфнаха между другото, ама... Да, и тя си стана доста добра. Не случайно в момента я дигам нея. Преди да я бъфнат бях 25 ранг с нея и дигнах 2 ранга. Добре, бе, защо? Исках просто да се напълня супер, а не да ми влизат. Губя, много тежко даже. Няма какво да се направи след. Продължаваме, хора. Може да им пишете кой следващ броуър искате да започна да дигам с специалните. Естествено след като дигна нея да е Лили. Аз по 30, айде 30 ще има да не стане много. После след като дигна на 30 повечето броуъри, тогава ще почне. Значи в момента игра много рисковано, защото игра с 27 ранг.
А 27 ранг, ако умра, както видяхте, губя 9 купи. И то даже не на последно място. Така че, просто ще си кемпи в един краст. Честър има. Честър, между другото, е много добър, мога и него да го изигна. Той ме даже не мина 25 ранг. Ето го пак честър. Пред 5 човека останахме, това е доста добре. Аз ще напълня супер. Какво стана тук, бе? Добре, се приближих. Какво? Той как ме убива? Нищо се не купи се пак много добре. И вече сме в следващата игра. Аз пак с Лили, както ви казах, ще изиграме нея. Така. Ама аз скоро ми също ще стегна, казвам ви, няма повече да губя една игра. Както ви казах, ето ги франглеца. Гледайте, ако се ето тимнаха се и нямам шанс просто. Никакъв шанс нямам. Край, свършено с мен. Ако те двамата не се сбият, бе. Дано. Гледайте, луди са. Ще се махна. Хора. Знаете колко е досадно, е така 2 франка. Да се тима, просто... Аз просто ще се стоя и ще чакам някой да ги убие. Въпреки че почти невъзможно. И двамата имат супери. О, не! О, не! О, не ме видя! Не ме видя! О, тук е някакъв гил. Той е отдалеч, така че трябва да се пази от него. Така. Още сме 9 човека, хора. Как е възможно? 9 човека, вижте докъде е бурята стигна вече. Аз не мога да видя дори цялото на. Добре, 8 човека, добре. 6, кога станахме 6, бе? О, не, какво да направя? Какво да правя? Файн. Май става да стимваме тук всички. Четирима човек сме. Не! Добре, трето място ли беше? Май беше трето място. Трето място, хора. Супер добре. Продължаваме. И така вече сме в следващата игра. Пак има 1 франк тук. Доколкото видяхте. Има 1 франк, май. Ще взема 2 кутийки. Така хубавичко да се наям. И тук тази трет няма да взема. Няма със бутон, както казах вече по-рано в клипчето. Искам много да се напълня супер на тия... Той знае, че съм тук, защото и той има също поле като мене. Знае, че съм тук, ама... Защо ще махна, трябваше ми просто само 2 пъти. 2 секунди да стоиш пред гъл. О, не, там пак някакви се тим, нали? Защо? Няма не са бутон. Да, те знаят, че съм тук. Аз се отдръпна.
така, тук съм супер. Те се избиват там. Ма те са всички ще стимнат и ще се... Значи, веднъж в една игра бяхме към 8 човека, всички се тимнаха срещу мен и ме убиха. И преди ми се случва също. Много е гадно. Айде, и Кит се тимна. Май аз трябва да се тимна, колкото и да го мразя. 9 човека сме хора. Въобще за кой нещо стана въпрос? 9 човека, вижте къде е бурята. На 27 ранг аз ви казвам много зле нещата. Много зле. Май никой не иска да се тимне с мен. Помощ, помощ, помощ. Ето, аз пак ви казах. Гледайте, никой не иска да се тимне. Така, 3 човека сме супер. Добре, ми тук трябваше да умра, просто нямаш никакъв шанс. Така. Добре, 7 купи, трето място, пак е супер добре. Добре, печелим си. И така, хора, вече сме в следващата и последна игра, може би, защото иначе стане много дълъг клипа. Това ще ми е последната игра, да. Не успях дори един ранг да дигна с нея. Ами то аз по принцип трябва първо да възвръщам купи, защото бях изгубил доста. Еми все пак е трудно да си играм 27 ранг. Искам последната ми игра да е победа на първо място. Ще се опитам. Но там има някаква афъка Джаки. Да, та ще афъка е мъртва вече. Ето, гледайте сега какво е. Значи, вече сме 8 човека и зоната вижте къде е. Отдеве бяхме 9 човека и зоната беше сигурно 10 пъти по-напред направо. Айде, пак се тимнаха мазните. Ще се тимна и аз. Спре. Да. Май. Ако искат. Ти сега знам какво ще направят. Мисля, там доса в края. Мале. Мале, това беше близко. Той Кити май беше малко заспал в този храст. 6 човека сме. Оме пак не сме 9 човека. Откъде с напълних супер. Какво? Майки ти беше само не видим някъде тук, не знам. Или долу от храста, но. Имам все още 4 гаджета, което е много добре. Тия гаджета не са много ценни. Не трябва да ги попилявам, че. Тук какво направи този? Няма да го пипам, той сам ще си умре. Четвърто място, хора. И не успях да направя една победа на първо, обаче все пак стигнах доста. Дигнах 22 купи в това видео. Бях 35222. Аз с Лили бях 811. Знаете ли какво? Ще направя още една игра, искам да се направя 5 винстик, съм макса да се направя. Така че... Не макса, да е смисъл, нали, когато ми дава най-много купи. А то всъщност е 6, защото има някакъв бък и аз не знам какво. Ей, тази игра, хора, ще е на първо място. Няма просто, ще се опитам и не само се опитам, просто ще ги пребия всичките и ще стана на първо място. Все пак се възвършваме доста купи с Лили. И кога стигна вече си възвърна купи до ранг 27, тогава вече ще почвам на ранг 28, 9, 20 и после вече и 30 ранг. Тази Лилю стана много малко. Тя се... Тя се е махнала това храст. 9 човека.
Между другото, аз мога да си максна броуър. И ако искате, може да ми съветвате кой броуър да си макна, защото аз много се чудя в момента, защото имам двама броуъра, които са с Hypercharge и ако ги максна, ще си взема плюс Hypercharge и ще имам вече, нали, плюс един Hypercharge броуър. Но имам и още няколко, които мога да максна, обаче нямам Hypercharge да им. И смисъл, може да ми дадете някакъв съвет долу в коментари. 7 човека останахме. О, пак ли Франк, бе? Даже са били 2. Какво да направя? Кажете ми, гледайте. Просто съм притиснат. Какво да направя? Не, хора! 6-то място! Изгубих win стрика, за жалост. Добре, само 3 купи изгубих. Еми, хора, това беше всичко от мен. Ако ви е харесал клипа, може да се абонирате за канала ми и може да го лайкнете клипа. И също така може да гледате и миналият ми клип, в който играх на новите мапове, които са и тези за толкините. Аз и днес между другото трябва да играя. Така че, да, абонирайте се, лайкнете за канала и надявам се да ви е харесало и от мен чао!